Ето сега ще играем една моя приятелка, аз съм Алекс Русиков. Нещо пак е бъгнал, нещо е бъгнал скина. И затова е така. И... Ние играем 17.1. Да, те първия клип го видяха. И разбраха. Добре, сега това е нейната стая. Сега ще ви покажа моята. Имаме си звънци. Че не мога да влезна. Моята е малко по-тясна от нейната. Толкова ми се. Ето това ми е спалнята. Защо ми затвори? Тук би трябваше да има една картина, но някой на име Никол ми я разруши. Какво? Аз? Ми да, нали ти ми разглеждаш къщата и без да иска и я удари. Сено. И тук е наблюдателната. Тук може да си говорим по всяко време. Така. Добре. Това е ендър честа. И като отворя друг чест, там се появяват другите мои неща. Ето, Никол, отвори си честа да видиш, че ще се появят твоите неща. Да. Добре. Сега ще разгледаме стаята на Никол. Това е нейната стая. Има си лаптопче. Има телевизор, защото аз си го направих и тя ми даде заплатата. Аре, говори, бе! Ти какво да говоря ти? И добре, сега ще излезем навън. Преди това ще дам една отваря за нощно виждане. Хайде, дай ми. Чакай, още не съм я такова. Трябва да се пусна на креатив да я взема. Аз ли то ударих? Не знам. Не съм. Това сте се ли бушита? Добре, сега взимаме отваря за нощно виждане. 6 минути. И ще го направя на нощ. Ама не знам колко пари имаме. Трябва да застанеш до мене. Да я тресна. Да, трябва да застани. Бе, сега трябва да го направя на нощ. Аз ще кажа кога е нощ. Нощ. Да. Сега се приготвяме с мечовете. Да, му е като ден, нали? Да. За нас. Да, сега ще ходим на лов на зомбита. Да ги убиваме. Гъби. Нали трябва... Къде падна? Добре. Сега ще... Трябва да изчакаме малко. Ето тук. Там има един череп. Скелет. Идвам. И пая. Идвам. Появяват. Чакай пред къщата. Вижте, това е димна. Чуй, че има едно... това дърво, виж. Това малко приличаше на зомби. И аз помисля, че има зомби. Извинявай. Аз помисля, че има зомби за тебе, което седи и тръгва да те удара. Аз искам да ги бия тия скелети. Аз скелетите не ги убивам. Нали те само те стрелят. Не може да се докопаш до тях. О, кой каза летейки? О, да. Докопах се до тебе, идиот мръсен. Мама! Добре, ще те слушам, само... О, така ли, ма, буклук? Опа. Ти забрави, че имам... Опа. Помогни малко! Не мога само аз да се оправям с това проклетски. О, зомби. Къде е? И тук наблизо е. Само как дидох с крилата. Аз как те спасих? Да, благодаря ти. Да, тук някъде наблизо. Чай, че нещо ми бъгна и бавно се върта. Ела. Колко минути ти отварята? 1 минута и 42. Бързо трябва да се прибираме, като стане и на секунди. Защото нямам други отвари. Зомбите са лесни.
Нали, те само... Чакай, аз ти пазя гърба. Ти пази моя. Как като аз се гледам напред? Не, и аз гледам напред. Ох, сега не мога да си скача. Аз ще гледам от високо. Жалко, че нямам друга пара. Че аз ще... Когато почва да ни намига, трябва да се прибирам. На мен ми е на секунди. И на мене. Колко? 51. 58. На мен ми е 40 вече. Чакай, още не е почнал да примигва. Паяк! Скачвам на къщата. Как се качваш на къщата? Лазай. Извинявай. На мен ми е 32 и 1. 21. На това може да се лази. Не, ти не можеш. Ти не можеш. А ти как лазиш? Не лаза. Така се качваш. Примигва! Моето не. Примигва, айде бързо. И моето примигва. Ох, отварата ми спря. На мен не. На време беше. На мен не спря. Айде, давай. Виж каква тъмнина е сега. Да. Айде, пак. Чакай. Искам да сложим дървена врата. За по-лесно. Не, да ти кажа и защо. Като идват зомбите да я траскат, така Да. привличат. И аз искам така. Така привличат зомбите. Аз много ги обичам тези врати, където има прозорче. Аз съм го... Да, чакай да видя дали има долу в честа. Аз ще проверя в твоята стая и в моята. Добре. При Рени единия чест няма. Други чест на Рени няма. Чакай да видя откъде да започна. Тук нямам честове. Тук имам... Тук, в другия имам само крила и очи. Ох, се едно. Значи клипът ще е 15 минути, защото не мога да снимам повече от 15. Що? И така ми е направено. Хайде дай ми това. Чакай, слагам на врати с прозорче. Взех грешно. Без отваряй. Не тая. Не такава. Как да не е такава? Виж тая каква е. Не. Чич, нали искаш трябва да отваря за невидимост. Аз за невидимост. Ма... Ти кажи какво трябва да правя? Чакай. Да я набера. Трябва да сложим и в честовете. Дай да... Това е къде ти я държиш. Знам, само трябва да сложим в честа да имаме резервна. Или айде пак стая. Идвай тук. Готово. Я на колко ти е? На 36. Чакай, твоята на 30. Чакай да се оправда на survival. Моята на колко? На колко моята? Моя на 51. 49. Имам още една резервна. Извинявай. Нищо, аре. Много съжалявам. Не ме биш ти. Аз те бих. Аз мисля, че зомби. Ето! Хакуна матата. Мамицата ти. Путняр долем. Деба ти путката си.
Убий го. Ти видя ли? Крипър. Бягай! По-далече да сме от къщата. Да. О, за малко беше. Айде бе. Той тръгна към теб, аз ще го нападна в гръб. Ти не знае на кой да тръгне. Да. Ох, аз го убих. Браво. Само как ще го дай. Не, много бързо ходеше, така преди не ходеше. Нали, и колко беше страшно. Значи, нали, ние седим и го таковаме. Аз така правя, трябва да хода надалече, за да не ми разруши къщата. Нали. Мале зомби. Защо нападат се мене тия зомбита? Крипарите Има тебе. зоня. Не ми даде. Да, то обикновено не даде. Не дава. Преди даваше. Не даваше. Не, преди като бива зомби, да ми даваш. Майче става ден. Искам да остане нощ. Аз съм гладна. Чакай, може да имам... Не, няма. Я виж. Това е от зомби. Ей, сега пък трябва да ти да... Аз имам. Аз ще се прибера. Ще ти дам 8 ябълки. Добре. Аз ще се прибера. Аз става ден. Аре да пак да стане нощ. Ти се наяш. Примигва ли ти? Не. На тебе? При тебе стана ли нощ? Ай, шит. На мен ми е на една секунда и... 6 минути. И то ето ти моите чехли. Бързо стъмва се. Добре. Ето ти. Никога след 2 минути трябва да спираме клипа. Но не ми става движа. Добре, да яш. Яде, добре. Трябва да си взема меча. Аз имам ли нещо да ям? Не. Та ще ми Мен ми е на една секунда и 3. Ела да се съберем. ми славице. Ейте. Чакай като стане. Колко ти е? Славице. Ела да си я треснем. Хайде, тук е тръсни. Треснаха. Колко ти е? Значи, 40, но... Извинявай много. Моето на 3,54. стана ли нощ? А? Нощ. Нощ е. Ние така не може да разпознаваме И дали е то нощ. знаеш ли да е рисувал това? Ти. Да. Аз рисувах това. Защото ти си грозна. Не, Аре, това тихо. е Ариел. Това е Ариел ли? Аз ще прелета над гората. Аз ще рисувах И аз искам. събута. Сложи си крилата. Добре. От твоя свят. Това вече е летята ни тол. М? Това вече е летята гледай. Гледай този ли бърсица. Аз кацана. Зомби. Благодаря ти. Стара. Ми славице. Като съм толкова разсеян, Ми славице. ти даже не полетя. Даже. Ние Това е за мен, това е за мен, това е за мен. Що? Защото не съм убила зомбита. Ама уби крипър. Ето тук има един пая. Я бе. Аз търся зомби. И то изтъсли. Мислих, че ти си зомби. Я. Я. И си каза, о, зомби се зла. На Diamond броня ли? Абе, после как ще си намерим къщата. Ми къде свети. Аз знам къде. Ето. Аз не я виждам. Ти на къде отиде? Ето, виждам, че името. Аха, я своето. Ти трябва да седиш в къщата, аз ще се бия. Не, Не може. ето зомбито. За мене ли са? Не, не. Това е много бързо, бе. Бебе. Не, бе. Ето, Алек, случих ти го. Не бяха ли двама? Ти къде си? Къде? При мен. И при мене. Мама му, то ме стреля. И то, Ама не виждам. Аз- О, не съм. гледаме пеперачка. То мен ме стреля. Аре, бе. Така
Така ли ще играме?